Здравейте хора, тук съм с един про. Кажи здравей. Здрасти, хора! Не тук бе, човек. Къде бе, човек? Казах ти да чакаш в булшит. Сега мой да... Сега трябва да са... Натисни старт. Плей. Чекай сега. Не бе, няма да го спра. Сега. Какво е тук, бе? Просто е това. Кут, yes, кут. Сега. Отиде онлайн. И хора, много благодаря за... чакай. 14. Не, 13. 14. Вижте колко съм грозен. Алекс. Просто не след това мултиплеер. Мултиплеер. Майко, хора съжаляваме, ама... Ето го на отбор. Ще играем двамата. Сигурно ще го бия, ама. Имам 100 смеси. Като гледате 100, 90, 88 и 56. Малко съм болен. Окей, булшит. Не е Марк капитан. Сега, той ти тим менеджмент. Това са. Мултиплеер. Чакай се. Аз ще ти изпълня това. Чакай сега, ако не искам. Сега няма си гледам. Няма. И двамата са бе. Натисна ли плей? Чай, тим менеджмент. Моя тим менеджмент не е... Готов ли? Не. Thanks. Не, fuck bullshit. Аз съм готов, аз цъкнах. И аз тъкнах. Окей, хора, ще бъде малко лагащо, ама аре. Алекс, помниш ли лонгшота? Да. Окей. Bullshit бе. Алекс, идва бест. Сега много не лаги. What the bullshit was that? Чух как говоря. Да, брат. Някакво супер Ама. личващо и огнено. О, fuck. Disgusting. Браво на Дохарт. Караме чата. Какво? Мислех, че има някой напред. What the fuck, бе? Дик стол. Oh fuck. Fuck defense. Fuck your ass. Харт. What the bullshit was that? Боги. Настигни го. Стигаш. Писаме лангшот. What the fuck? Бога, трябваше да пасна на место. Не. Аз го видях. Но там имаше... Disgusting. Не, Марджуния. О, fucking bullshit, паснаме. Bullshit. Абе, фало. Какъв ти фал, играй се. Bullshit. Но ти казах да биш с цъто. Ами, Торес и Луис могат да бият цялото, защото са по-добри. Fuck you, е. Дик стол. Торес. Please, Това е Луис. Айде, какво става? Bullshit като мен, нали? Това беше Луис. Знам, че беше. Това беше disgusting от страна на Луис. Беше угли. Алекс, ти идваш хедърс. Това не е добре. Джохард, браво на тебе. Най-накрая се научи да правиш нещо като... Джо.
Лайк. О, Неймар и... fuck it. Fuck you. Еми гол. Исках да ме спалиш. Затова не вкарах. Исках един фрикик. Малко шитай. Да може да ми я намъкнеш ли бе? Виж какво ма правила. О, Погба, great pass. 100 Меси. И Меси не скоро. Офсайд. Меси офсайд. Но аз не вкарах. Те рабо. Още не съм вкарал. И аз пък имам толкова много възможности. Bullshit, lad. Bullshit. What the bullshit was that? What the fuck? Как ще те вкарам, бе? Той е си motherfucking piece of shit. Аз съм много късметлив. Да. Не мога да повярвам, че те вкарал гол. What the piece of shit? Ма ти сега ще ме обърнеш спокойно. Без да исках паснах на тебе. Окей, half time. Good game, I guess. Ари. Waiting for the fucking players. What the bullshit was that? Fuck it. Fuck this shit. What the bullshit was that? Гол. И гол не, много ясно. Мор, машина. Cross, you piece of shit! What the f***? Ти ме избумбо лицето. Окей, шанса. Честно. Аз съм обърнал корнер. О, офсайд не може. Това ако бях го тръгнал, ще да бъде гол. Няма, не, ти беше в офсайд за това. Иначе да, той се удари в мене. Да, то се удари в тебе. Аз затова казах, ако се дъгне. You can't do long shots, motherfucker. I can. Oh my god, чуваш ли? Ами, екото. Няко... Oh, take it, look at that. И няко... Бла. Бушат на се. А без пънки, ма. Как лаги. Уф, bullshit lag. Джо Харт. Майк, ще те изкарваме. О, bullshit, почвам атак, бич. Какво? Почвам атак. Ти ли го спря? Да, айди, да рисам. Там е атак, motherfucker. Ай, ти ще ме бидеш да спига. О, Как? Гръза, мана? What the fuck is this? ще ма биш. That was fucking Thomas. His chance for free kick. Ще ма биш. Няма нищо. Поне да се изравним една победа. Не, ти са решкотно, така че. Ами така, че пак победа. И това е гол вече, няма за какво да спорим. Да, логично. Сега ако вкарам гол, ще бъда късметлия, нали? Не съм сигурна. What the bullshit was that? What the bullshit? What the fuck I do? Добре, Това беше... disgusting, I guess. Това беше нечестно. Това беше disgusting от моя страна. Аз я рътнах. Меси! Това е за мене. Ще бия също един към който и bullshit. What the shit is that, bitch? Добре, това беше disgusting от страна на моя играч. Торес. Защото беше disgusting. What the bullshit? Мина през тебе. Ти ще ма биш, това е bullshit.
Нямам тебе. Чакай са, фул тайм. Бе, не бе, ма това беше засада! Това беше засада! 90-та минута. Това беше засада! Риба, майка му риба. Сега сигурно ще има екстра тайм. Ако има пеналти, ще да бъде малко. Торес мама да мач. Съдик. Добре. Добър матч. Беше супер cool game, I guess, my friends. И още ме включен. Добре, хора, това беше клипа. Щях да загуба, но гледате. Всичко става. На много ви харесва клипа и чао!